Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека ми имам 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. Освен това, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно геране. Вдигам златната топка. Всъщност това е нещо друго, златно младището. Представям си, че е златната топка. А, не, помислих, че са зодиите. Има прасе. А, най-вероятно ще получим ачивмент, ако ги подредим правилно. А, чакай малко. Чакам до Кенеф. Това е... куч. А, не е куче, бе. Какво е това, бе? Това е прасе. What the fuck? Зло прасе. Това мисля, че е... не е тигровата глава. Къв е този покемон? What? Змия. Значи на картинката... на картинката са нарисували кобра, а тук главата е като на обикновена змия, даже не прилича. Това е петел, няма как да се обърка. Е, скезах кошка. Цета. Останаха маймуна, дракон, заек и бик или каквото е там. Трябва да ги намерим. А, виж го! Само да не е замръзнало. А, добре, не. Така. Това не е маймуна. Това е заек. Или това другото. Мога ли да го объркам? Я? Да. Не, не мога да го объркам. Добре, това е заек. Как това е заек? Така. О, има и влакче! Монстър като дойде ще се пуснем. Добре, знаеш какво? Ще се опитам да сложа драконето тук, да видя какво ще стане. И не, не става. Значи си е така. Не ти дай да го сложиш. Да. Бик е маймуна. Маймуната предполагам ще бъде насам. Маймуната ли ще бъде най-трудното нещо за вземане? Монстър, ти трябва да намериш един бик. Брат, говориш ми все едно, знам за какво това дума. Е, виж като влезеш в лобито. Е, сега ще вляза в лобито, но трябва да изчакаш. Що да режда? Влезе ли? Лоудингва се. Влязах. Да, са... уху, панди! Китайска нова година, здравейте! Да. А, кое да взема? Са, къде си ти? Ела в... ела в началото, където те пуска. Я гледай на високо, гледай на високо. Гледам на високо, ама не знам на къде да по... а, видяхте! А, хвърчил ли е, бе? Ами, нещо такова. Делта план, не, побеж това. Как се казваше? Чакай, аз искам да се метна. Ева да се метнем заедно. Горе има ли още? Има. Ей, аз вече се метнах. За какво ми втори път? Искам Ян Змемарант. Ела да намерим бика. Чакай, добре. Той трябва да е някъде тук. Ето го. Има чадъри. Има фойверки. Дира си. Гръмни ги. Подпали. Дай. У-ху! Чакай. Айде, уга-буга, да. Ей, не ме изстрелват. Гръмнете тук. Брат. Това е брутално. Я да видим, да, красиво е между другото. Я чакай! А, моля го запаля. Да, просто е по-малка версия на всичко. Добре, айде да почваме. Майчице мила. Чай да занеса бута, да си взема ясна чивмънка. Ако има въобще. Давай, поставай това последното. Уба. Али да го поставя на хубаво или то само ще бъде. Мале, чакай, че тази заря ми гръмна ушите. Ей, тука в ляво. А, така. Айде, прас. Бум. И няма ачивмент. А, има. Ето, пусна се лавичка. What? Яба. Добре, това беше яко. Ела да се пуснем на влакчето. Къде е влакчето? Ето тука. Чакай, да. Айде без да се държим за дръжките. Ето, айде, не дема, кой си натисне бутора? А, чакай, аз качвам се, качвам. Той. Ти си по-бавен. Така. Гледай, какво направи. Чакай да вляза. Ааа, не. Фак. Не трябва да съм тук. Не трябва, абе, изкарай ме, бе! Монстър, не се тръгнем! И тук ще се помощ! Не! Брат! Не!
Помощ! Помощ! О, не! Браво, браво, аз не се държа между другото. Ооо! А, идва страшната част. Тук май трябва да се хвана обаче. Чакай! Да, аз се държа. Аз се държа. Ще изпадва от влака. Сега ще засили. Не колан да ни дадат поне бе човек. Еми няма колани. Искам флюнга. А има преобръщания, да. Ей. Къси се монстъре. Да, единственото нещо в тази игра е камера. Преди да се... Чакай, ще дойда при тебе преди да ми се превъртим. Няма място, ти си много дебел. Леле, как ще падне. Леле. Айде, оп. Наврях се. Добре, вече може и да не изпаднем, защото сме много дебели. Оооо, майко мила. Добре, аз се хващам отстрани. Айде, време. Ама не, то ние няма сме отвътре. Ще забавим. А, да, да, чакай, ще няма, обърках се аз. Да, тук по принцип сега ще спре по принцип. Ще мога да си слезем да си хапнем един чипс и тогава да, може да... Да, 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 и после изведнъж ще засили. О, не, брат. Айде, а, появи си турбомод. Наколска глава изведнъж. Не, ти, батко, о! А, ти падна надолу. Не виждам нищо. Леле, майко. Няма ли как да вълича камерата? Чакай да се... Учи. Всичко ме боли. Видя ли, че горе има някакъв град на облака? Да, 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 да. Аз се чудя защо е толкова зелен облака. Явно има полюция доста. Аз ще повърна след малко. Героя ми ще повърне. На мен ми е сравнително окей за сега. Ама айде да... Можем да се пусем. Малко бавничко беше, аре малко по-бързо засили. Еми няма, няма. А дръжте, че се потапяме. А не, като ти чакай, стой, че се мета. Люп. Малко, добре, за малко, паня. За малко да се изпусна, човек. Една студена вана. Така да освежим страстите. Аз няма да завърша това приключение. Оп! Падна ли бе? Да, успях. Ти си нендер, танец. Добре, айде да почваме нивото. Айде. Така, монстъре, нали знаеш какво е това? А, време е за реванш, се. Така, стой, тръгваме на три, върни се! Жена гадна. Аз съм най-честният, както знаете, на Fall Guys. Така, айде брой, искам ти да броиш. Добре, едно, две, три. А ти жената гадна. Стига да е! Мен два пъти ме прецака. Добре, след първото ниво се изчакваме, нали знаеш? Да бе, да бе, да. Така. Та ти се не види из камера, гаден. Го направих тук, що? Мога се... Припаднах! Yes! Добре, удари ли се? Мога... Нещо такова. Не знам, заклещиха между две стени. Ей, ей там долу е финиша на първото. О, минавам, минавам. Това, това ли е финиша? Мисля, че това е финиша. Ето. Ох, не! Добре. Ето, кончето пари го взех. Айде, първи рунд за мен. Насна. Колко рунда са между другото? Или си няш, не знам, стой да записвам, че миналия път объркахме бройката. Ева сега да те метна със муса начело напреде през тази. Така, айде пусти ме бе! Заставай на старт линията. Чакай само, чакай, чакай, дай да разберем първо какво е това. А, не, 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 аз разбрах, аз разбрах. Не ме интересува. Този път ще съм абсолютно коректен с броенето. Едно, две, три. Е, виж, че аз мога да съм честен. Остава бе брат, мога просто не... Да бе, моя бавен... Не! Не! Не, ясно паднах! Газ, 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 газ! А така, направих ли ти хватка? Свича бе! Нищо не си ми направил. Скачай! Скачай! А! Айде, и второто е за мен! Той е бил парзалка ли бе? Да, беше парзалка между другото. Реши да пробвам да не скачам. Ужас! Аз никога не мамя. Да, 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 знаем, знаем. Но няма как да мамя, аз мисля, аз съм най-честният човек на планета. Така, давай, взимай чекпоинта. Аз го взех. Не ти казах, обаче. Така. Добре, стой сам. Сега, до чекпоинта, брой. Добре. Едно, две, три. Пане. И това да чакаме, да се парзараме. Добре. Само дето не разбирам защо мое е по-бавен. Значи на надолу ще мое по-бавен, а на горе ще... А, са пак са. Еми, по-дебел си явно. Ох, не. Абе, ама защо муя, бе? Да, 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 брат, аз не мога да... Не, тук ще ме настигнеш. Пусти ме, бе! Не, скочи ми на главата!
Ебати ми зерника! Давай мойка, давай мойка, давай, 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 давай! Туй топки! Да те удари топката, да те удари! Няма, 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 няма! Давай! Давай! Мале на ко... Добре. Припаднах. Да, видях. Дай топката, ако си не умил. А ти тука не си мисля, че падна ти! Не ми пипай за дупето! Не! Не! Стой! Как се пипаш дупето? Стой! Как се пара, като пипаш дупето? Защо? Хайде! Трети чекпоинт за мен, няма да го запазвам. Чакате да го минеш. 3 на 0. Еба ти мизерника. И сега те бута, бай. Не взем чекпоинта. Няма, няма. Та ти се не види. Напрегнах се, бе, батко. Така, ебатка, стой са. Добре. Айде, ще броиш ли? Стой само да огледам какво се прави. Добре. Едно, две, три. А така, застана по-натам. Спам, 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 спам. Да, това ще е твое. Това е твое. Това е твое. Това е твое. Давай, давай, давай. Ама аз дори не мога да се метна, брат. Майната му. Може ли да ме убие нещо? Така. Брат, не мога да умра. Не мога да се респауна. О, не. Ама в момента ме газа топките, аз съм при топките дебелите, ме газат и не мога да се изправя. Май ще трябва да се респауна да се. Респауни се. Аз се респауня, не спират да ме газят, мамка му. Така, аз съм на чекпоинта, айде, GG. Ами, добре, чакай ме само да го мина това, защото... А монстър е твърде наляво си! Виждам! Аз затова си замълчах да не дойдеш към мен. Ааа, батко! Батко! Гледай го, гледай го! Между другото има, мисля, че още две до края. Монстър, какво правиш? Ела да ме спасиш. Не мога. Хвани ме глава. Катери се! Катери се! Не мога. О, горат! А, защо стана Супер Марио? Защото ми заби толкова, че просто почваме телепорт на всякъде. Ааа, това тука сега ще бъде гадно. Така. Айде, заставай на линията. Айде, давай. Топът ти брой. Едно, на старт. Едно, две, три, старт. Пати жената просъхнала, гнида мръсна. Бусна ме това! Не! Yes, бе, батко! Това беше бахти добре чит. Нямам давай, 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 давай. Нямам думи, мене ме върна да не ти казвам къде. Добре, ти направи грешката да скачаш, аз тръгнах да се парзалям и го минах много по-бързо. А парзалка ли пак? Да, и го минах много по-бързо, обаче ме удари. Еми, мен ме удари и ме изстреля буквално на другия край. И така го минах супер бързо. О, Васе, не, има още доста неща, спокойно. А, има добре. Къде да ме биеш. Чакай, значи резултатът е 4 на 1. Мхм. Чай да го спомня, че аз не съм да записвам. Оле-ле, монстър е гад мръсна просъхнала, така, абе... То и аз да броя и ти да броиш, ти винаги тръгваш преди мене, мизерник! Не е вярно, не е вярно, не е вярно. Да, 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 двата, добре. Двата пъти, добре, аз ще броя тогава. Три, две, едно. Специално даже изчаках една секунда и не тръгнах директно, бе, човек. Виж колко съм честен. Да. Дай му газ! О, айде, още една победа за монстъра. Твар мръсна, защо на мене така се забави? Ела напред, де. Не, чакай, това е линията за старт, бе, ако искаш. Не, виж, е там ще направим линията за старт. Виж, от си... Ехе, виж го какъв е нахален. Е, тука. Е, от тука. Едно, две, три. Добре, това тука мисля, че ще победа. А, кой ще биеш ти, бе? Кой ще биеш, бе? Теби. Аааа! Минах. Днес просто не ми е ден! Минах би това. Хайде чакам те, не съм го сейфнал. Днес, днес ми просто не ми е ден. Ще откача! Дали? Просто когато имаш късмет. Хайде вас се чакам те. Иска ми се да виждам какво правиш, ама не мога. По-добре да не виждаш, че правя пълни глупости. Така. Майко, как се остави да го шибнят? Тук мога направо се остина въртележката да ти шиба. Да, да. И миналия път ме изкара от... Е, миналия път сега, няма да те изкара.
Ето го, бате Васко, взимаме сейфа. Така. А, 6 на 1. Аз мисля, че няма смисъл да броим. А, аз мисля, това е джъмп. Монстър е! Ето тук почва следващото, това няма смисъл да правим. Добре, добре, добре. Оба, или помоги ми, имаш смисъл, това ще се запъна тук. Как ти иде, ела тук. Така, добре. Ето е линията, но тук почваме следващото. Давай. Чай да видя сам какво се прави. Айде бе! 3, 2, 1. Чай, ще... Нарочно се остави да ме удари това, защото почнах преди тебе и иска да съм малко по-честно. Аааа, стига бе! Меси ме подмята! Виждам! Аз се заклещих, човек! Ти си пълна вързия! Добре. Аз летя! Не, моля, какво стана с моя? Нещо му стана, това е факт, това е факт. Айде! Нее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 ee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 e
Ще ти щупа главата! Айде, е, то, добре, оставите ти да си сейфиш чекпоинта сега. Аз като гледам, по-скоро ще е просто минаване. Кое е, сте, това мисля, че е следващото. Така да, това е следващото, затова се зачудих защо тръгна. Добре, брой ти топ. Раз, два, три! Ето, честито почва преди... Чакай, той имаше чекпоинт. Прикри го въобще за нещо. Еми, не. Това по-скоро добре. Да не го обрим. Твърде кратко беше, смисъл просто преминаване. Добре, искаш ли сега да се изберем страните и да го минаваме от двете страни? А, не, пш, какво е това, бе? Някакъв пак е влезнал. Чакай, чакай, трябва едно единствено... А, не, тук ще ме метне! Махай се! Манекен мръсен! Майко мила! Овергаден! Спасихте! Спасихте, да. А, че успя да го кикнеш. Къде ще го минаваме? Айде по трудния начин. Ама да си то... изстрелваме. Добре, айде. Брой. 3, 2, 1. Бубалази, бубалази, бубалази! О, бърза ми! Пакан! А! Минах го! Минах го чекпоинт! Ти ме уби, ти ме уби. Малко ти седнах на газа. На газа? Еми, то това беше, беше последното. Само... Това беше последното! Резултатът... Ай, ще го броим за две точки, защото е финала. И между другото е малко мина в момента. Той се тая. Да... Брат, дори не го мина, бе, майната ти е. 7 на 2 е, резултата. А, добре. Еми, айде да видим поема на финала и да приключвам. Да, ами аз мисля, че ще бъде малко трудно да стигнем до финала. Аз не се ще го накана на тоя клип, ще си изрежа косата. Брат, то дори... Пустиняк. Ето, какво ли направи, бе? Кво ли, бе? А, нататък е лед, Васе, нататък е лед. Ама, гледай го! Каквото повикал, такова се обадило. Това е за предния рунд. Заби ми. Заби ми. Някакъв влезе. Дали ще го мина? За малко да не го мина заради това забиване, човек. Взеш чекпоинт. Мога да дойдеш. А, чакай, трябва да се кача на подиума. Няма как. Не, няма да дойде с чекпоинт. Добре, да идвиш чекпоинт. Монстре! Да ти вземе главата, тупа да ти вземе, паднах! Качих се на първото място, брат. Чакай, не знаех, че ще стане така. Мале, ще ти плюя в очите, ти казвам. Имам. Еми хора, за жалост не ми беше ден и монстър разпечели, но поне успях да се позабавлявам, надявам се и вие заедно с мен. Ако е така, искате още такива епизоди, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зрите всеки ден. Вижте го това какво направи. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.